Здравейте на всички! Днес ще ви покажа процес как трябва да се подготви чугунения казан към готвене. За готвене. Ето такъв черен чугунен казан. Значи днес ще ви покажа последователни крачки как да се подготви вярно този казан и за да може безопасно да се готви в него. Тази работа ще я правя с бутилка на газ и всъщност може да се прави и на огън. Ако живеете в село, в къща, имате пеш за дърва, чугун може да се пали или да се топли и на дървата също. Следете ме, приятно гледане! Ще му запалим днес червата. Ще видим. Ще ползваме за подставка едно бучо за вино. Ето такова. Така. Така е идеално. Казанчето ще стои идеално. И ми ще го обръщаме така, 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 навсякъде. Ето. Ето виждате, значи какъв казан черен и маслото започна да гори. Той е черен и заради това, че има заводско масло. И сега ще го нагреем така, за да стане бял. Ето, виждате, се появлява. След това, когато ще стане той бял, всички е бял, ще го глънцуваме с олой. Ето такъв трябва да стане. Процеса върви горе-долу 3-4 часа. Ето искам да покажа как се остана само едната част да изгори масло. Тази всичко изгори и така блести, виждате ли? Така трябва да се прави. Ето показвам останали последните крачки. Това трябва да изгори и тенджера готов. И след това ще го извадим и ще го оставим да изтини. Ето останали последните крачки и маслото всичко изгоря. След това този тенджер вадиме го и оставяме да го изтини. Задължително трябва да изтини и след това взимаме вода и хубаво ще го промием. На горещо не трябва да се налива водата, защото може да се пукне този тенджер. Той е от чугун, а пък чугун горещо с студено направо се пука. След това, както изтина тенджера, наливаме полека вода и ще го измием много хубаво. Без различни седемиялни средства, защото да не впитват вътре в чугуна. Ето така. Хубаво го измием. Само с тази част. И как хубаво се получи. Много красиво. Гладък. Още с олой ще го глънцуваме. Ще му сложим няколко слоя. 3-4 слоя ще му сложим зам този чугун да приема олой и така. Умихме, изляхме.
И пак повтаряме. Запалихме отново казана. Даваме да се изсуши водата. И наливаме олой. И глънцуваме. Вижте какъв красив казан. Наливаме 200-300 грама олой. Ето така. Достатъчно. И след това правим такава процедура. Значи правим такава процедура. Глънцуваме го. Зам тенджера да приеме олой. И така ще го правим 2-3 пъти. Така хубаво. Трябва да се намокри. Ето така. Крайчета, всичко. Да минем с олой. Айде. Ето такива движения повтаряме. Както олой, маслото както ще започне да кади, направо изключваме и го изливаме и даваме тенджера да постои малко, минути 10-15, да изтини и след това пак повтаряме по същия начин. Слагаме втория слой. Ето така. И тенджера направо, чувате ли как звучи? Става гланцов. И след това месото няма да се залюпява. Ето така. Но изляхме маслото. Значи сложихме първия слой. Сега трябва да постои минути 5-10. И след това пак го слагаме. И наливаме олой и му даваме втория слой. Както направихме, значи, тази процедура 2 пъти. На третия път също слагам масло. Също слагам маслото. Ето така. Давам гъсти. И нека маслото да се нагрее, да се накали. А пък маслото аз взех, знаете какво? Домашно, което мирише. Не е магазинно, не е рафинирано, а пък домашно. Защото след това храната се получава по-вкусно. И искам да ви разкажа предимства за тези тенджери или за тези казаните, чугунени. Значи, предимства им състои в това, че първо, те са дебели и те са дълговечни. Второ, храната се получава по-вкусно. Трето, значи, топлото се разпределя равномерно по всичкия тенджер. Четвърто, значи, този тенджер може да се ползва както и на газ, както и на огън. И няма проблем за него никакви. Той държи доста големи температури и направо за къщата много идеален става. Аз ги продавам, аз ги препоръчам, защото когато довадат гостите, като направиш на огън едно ягне с зеленчуци, много хубаво става. Ще стане горещ, ще изпратим вътре лука. Зам лука да си даде своята миризмата в огън. Ето.
А? Как се чува? Идеално. И така. Можем огън да дадем по-малък. И така. Минаваме го с лука. Лука си дава миризмата. И... хубаво мириши. И казана вече е готов. Това е всичката работа. Взима 2-3, може би и 4 часа, за да се подготви правилно. Ето така. След това, както завършихме процедурата, значи или ви когато готвите, сготвихте, наядихте се, умихте казана, изсушихте го и след това наливате малко олой и го изтривате. Защото казане трябва да бъде с олой, да не ръждяса. Ето така, минавате с салфетки, изтривате го, да бъде чист, да не се излива олой. И така минавате, го мажете с олой, да не ръждяса. И така ще ви служи дълговечно. Ето така. Красота. Ето, вече казан е готов. Вижте какъв глянцов. Вижте какъв глянцов. Така, буклука. Изхвъргаме го. И пак минаваме. Ето така. Можете знам да бъде чист, сух, обаче няма да ръждяса. Разбирате ли? Ето така. Вижте каква красота. Вижте каква красота. Идеално. Какъв беше и какъв стана. Това вече е готов за готвене. Сега е безопасно да се готви, защото машинно масло техническо изгоря. Хубав ден ви желая. Приятно готвене. Да се живи и здраве!